И какво става, хора, като ме гледате? Аз съм на поредното клип, 4 клипчета, така качих. Спидън по една 2 седмици качвам, спидън по една 2 седмици качвам и отново съм тук. Сега сме, както от предишните два клипа, разбрахте, че на студия на 50% ще имам прием аккаунта, другия вече имах. И сега сме в CubeCraft и ще изиграем един Speed Egos. Ако е прекалено бързо са наистина, соло ще играем. Ако не са толкова бързо, ще... Да. Като гледам това мапче съм го играл и на испански сервери, когато нямах Шибан премиум. И сега за 5 лева имам си, вижте, добре, имам си собствен ник. Защо? Ето го, It's Nayan. Надявам се да го видите. Това ми каже 4-5 съм. Чакаме да влезат 12 човека, може би, да, ето, то вече така, 15 секунди и почваме, 12 човека сме. Аз имам ли кит? Да, аз не мога да вотвам. От колко време не съм играл Майнкрафт, тук ми е Айрона, добре. Там има добре. Нека да намалим малко тези звуци, защото са прекалено силни. Вие сигурно тях няма чувате. Чакайте само да видим. Сега ще ви лагне на вас, да чувате ги. Добре, чувате си всичко. Тези не са това много силно. Чува его, защото в момента съм от топонките. Добре, имаме гол, това е много добре. Колко 10 не иска да апгрейднем. Добре, сега се никакво до винцените, има брадвичка. Най-вероятно ще вземем една брадвичка сега. Каменна е 48. Защото съм сложил голд, нека да си сложим тук. Така. Друго. Мисля, че това блокчета. Сега. 24 блокчета. Той май ще може да го апгрейднем, да. Поне няма тези досадни звуци. Като имаш дум, като апгрейднеш нещо. Този, къде е тръгнал? Гони някой. Не знам къде е в базата. За да му ръшна сега, докато го гони. Тази каква е? Тази айрон. Ай, да, ще вземем. Имаме. И броня все още нямаме. Искаме да видим каква е следващата. Това са увеличени, да, по 10. Каска. Жилетка. Да, штурки и бутонки. Бутушки, ето така. Това не се вижда готината главица. Ще ви сложим майки. Ето така. Ще вземем един меч за всеки случай. Обаче бъде по-хубавичък. Ето този. Така. С това ще вземем едни блокчета. Да имаме. Тук имаме 7, 8, 10 диаманта. Диаманти се активират с други 5 диаманта. Дали ще е разумно? Смявам се. Няма с какво да ме гътнат. Това да се гонят още. Ооо, това е, да, много сега го забелязвам. Имаме хипер малко сърца. Той се опитва да ме гътне. Нека се върнем. Ако скочи ще умра, нали? Чакайте. Да, ето така. Добре. Добре, он не е скочил, но най-вероятно не изчаква. Добре, подариха ми 5 диаманта, много благодаря на този пич. Вече съм 100% в базата си.
никой не идва, това е много добре. И имаме Diamond генератор. Сега сме доста по-напред в играта. Там те нека да се млачат, аз тук ще се развия. И после ще ги чакам да ми влезнат. Както видях, имаш един доста смел, пък той ми даде яйта ми, така че съм доста доволен. Благодаря ти, Пич, съмнява се, че си българин. Толкова ще дед българи няма. Там някой се издига. Тук някой гледа вилиджера умрял. Трябва да си купа рани. Някакво да муля. Те 12 пържуланки. Чупено яйце. Окей. Това е добре за мен, тъй като се чупят яйцата. Станахме 1, 2, 3, 4, 5, 6 и с мене 5. Аз съм първъл. Добре. 11 голд. Супер. Ще се развием с чейн брони. Пък по-нататък. Мисля, че е по-разумно каска. Каската мисля, че предпазва повече от бутушките. Няма значение. Ще вземем и двете, така че за сега няма да ми влезат. Мисля да събирам за Iron. Колко са? Те са скъпички сигурно. По 16, това е 24. Нека първо да се облека хубавичко, защото ако ми влезнат с тези камени неща, мисля, че ще ми свършат работа, мече да бутам, това да бие повече демидж и ще се справя така по-лесничко. Нека да... Ако чуят някакви звуци, това от отвънка, просто тук ще имат няколко бебета и викат, бият се, карат им са и става малко тъй по-брутално. И може да се чува, за което съжалявам много, но не съм ги извикал да живеят тук, нито те са ме извикали, така че да. Искам тук е така да направим, да не ме гледа то. Да има няма блокчета. Така, нека да вземем малко блокчета. Стакне нещо. И се почвам да събирам за меч. Първо да съберем за меч, да мога всяко някой ми ръчне. Ако сте забелязали, когато играете с меч, една вълничка, аз не мога да я направя, защото нито има човек пред мен, няма как да ви демонстрирам. Една вълничка излиза и от тази... Сега ще взема лък направо. Направо спестявам за лък. И от тази вълничка, или пък да апгрейдна голда. Голд, това голд, това голд, това голд, това... Мисля, че е по-разумно лъка. Мисля, че е по-разумно лъка наистина. Голда, ще събера отново диамантите. Или пък не, това ще е най-добре да направя. Да апгрейдна диамантите, 10 диаманта. И тогава ще взема и лък и ще гледам да събера още за апгрейд на диамантите. Ще го направим сега. Апгрейдвам на втори левел, да. Ето, колко беше? 20 беше. Да, помня. Ще не започна да забравям. Вече имаме 10, още 14, 15, 12. Така, тук вече имаме 5 диаманта. Бързо почваме. Колко бяха? 10 тук, добре. Чакам някой да ми влезе. Съмнявам се, че ще ми влезнат, така че тук ще се развиваме. Ендът перлички. Добре. 20. Само 17. Тук 3 диаманта, 4, 5. Добре, добре. Ето. И точно тази стратегия мисля, че беше по-разумната наистина. Сега ще чакаме диамантите. 25 диаманта ми трябва да ги апгрейдна, така че това е доста. Съвсем бях забравил за обсидиана. Така че мисля сега да направя обсидиан. Нека да. Ето така. Колко е? По 5. 6 обсидиан, добре. Това май ще ми стигне да го заограда по-голямата част. Даже цялото ще ми стигне. Долу ще си оставя санда. Даже ще ми хвърти с едно. Но това едно е... Ето така. Имам прекалено много айрон. И ще си изхвърля ненужните айтеми от моят инвентар.
да се случи. Мираш ми сега. Ето така се прави. Ето, малко да подреда. Ето, минавам и взимам страшно много, да имаш начин да се... И загубихме. Ето, много съм зле. Ами, ето той се загражда и започва да чупи яйцето ми. Това беше този епизод, не беше много спите глас. Да, чупиха ми яйцето. Аз съм жив. Помислих, че съм мъртъв. Вау, колко съм зле. Просто играх много Skyward, се свикнах да веднага да умра, но то беше, то се знаеше, аз нямах никакъв меч, 4 сърца, с дъма меч, тайрен брони, беше се заградил, просто нищо не мога да направя. Това е този епизод, дайте палец нагоре, абонирайте се, ще има още с приятели, които също си взеха приемам акаунти и ще бъде много по-интересно, забавно и започвам отново да снимам малко по-сериозно и да събера малко повече абонати от преди. Чао!